Не мислите ли, че момичето, което бъде избрано за Мис България, тя сама трябва да си избере кауза, защото има неща, които вълнуват всеки един човек. И когато истински ги вълнува и са мотивирани, те са много по-успешни, много по-организирани. Когато ги води личното желание и мотивация, много по-успешно. А така на едно момиче му се дава една кауза и се казва, ти сега ще работиш за това. Ами, всъщност тя може да има желание да работи за нещо съвсем друго и за нещо друго би работила много по-успешно. Да, трябва да вярва така, в каузата, да я преследва. Аз смятам първо, че е важно момичето да не е толкова малко, защото с годините се... Едно момиче става много по-организирано, много по... много по-лесно би свършило много неща, докато на 16-17 години ти реално още не знаеш какво е проблем. Така че, според мен, трябва да избереме малко по-голям из България, 21-2, поне, за да може тя реално да помага. Да, ти на колко беше, когато... Мене ме избрах, аз бях на 19 години и смея да кажа, че бях доста малка. Смея да кажа, че ако бяха избрали, като съм на 22, бих била много по-успешна и бих се борила много повече, бих била по-осъзната като жена, защото на 18 години ти си още си момиче, не можеш да кажа, че си жена. Така, каква беше твоята кауза? Ами ние нямахме точно определена кауза. Аз съм след това се включих в много кампании за насилието над жените, насилието в семейството. Имаше кауза за децата на убитите полицаи, имаше кауза за спин. Много каузи съм подкрепила, но знаете ли в кое е въпроса? Всъщност не да ги подкрепяш само да се снимаш, да отидеш да те снимат в един клип. Mm-hmm. Работата е истински да работиш. Значи ти каза, че те не могат да отидат и да говорят с министерство. Защо да не могат? Защо да не могат? Мис България, вратите си отворени навсякъде. Така, Когато вдигнеш телефона и кажеш, аз съм, нали, еди, но коя си, нали, Мис България. Средства, които... Все пак министерството знае къде и кой от какво има нужда. Така, по-добре от нас. Ами и е така, и не е точно така, защото ако момичето е достатъчно интелигентно, може да направи един план, нали, който отива и се казва, аз искам да се направи това, да речем, следвам тази стъпка, тази, за каквото и да било. Определено мотивацията е желанието, че са движещи според. Аз мисля, че едно момиче би било харесвано, ако то наистина е мотивирано и работи за каквато и да е кауза. Една, две, три. Всъщност, какво правят в България? Жълтите вестници излиза на миски, те започват. Тя спава с това, спава с оня, този купи от това. Е, и всъщност те демотивират това момиче да се бори за нещо. Хора, дайте тази година, като го избереме това момиче, да го подкрепиме и то да отиде на световния конкурс с високо вдигната глава, че всъщност тя е избрана, красива. А ние какво правим тук? Мачкаме ги. Точно заради това конкурсите имат лош имидж, така в обществото. Ами да, абсолютно. Аз мога да кажа, че... Да. Кажи първо ти, извинявай, после. Извинявай, аз мога да кажа, че сериозно работи това момиче, което и да отиде на Мис Свят или Мис Юниверс, значи то трябва да вярва в себе си, защото толкова не вярва в себе си, как хората да му повярват? След малко ще продължим отново, а сега прекъсваме за минути. Останете с нас, защото те първо предстои да разберем кои момичета ще продължат напред в шоуто. Здравейте отново! Вие сте с Мис България, пътят към короната 2012. Днес си говорим за смелите девойки, дръзнали да опитат късмета си на кастинга. При нас вече са още двама души, които определено имат опит с красавици. Приятно ми е да ви представя принцесата на сладките приказки Жана и топ гримьорът Бони. Здравейте, много ми е приятно да сте с нас. Здравейте. И двамата по един или друг начин сте свързани с конкурса. Какви са вашите най-първи впечатления от тази годишния? Ами, разбрах, че кандидатките са били страшно много и тази година, дори май повече от миналата година, което е... Над 600 все пак. Да. И сега ще видим обаче, кои ще се додрапат до финала. Да, борбата ще бъде ужесточена явно. Видяхме и във видеоматериалите, че много от кандидатките са татуирани. Имате ли нещо против татуировките? Значи... И също ти, Бони, имаш ли такива? Кончеви хругонче, бамбите. Бамби имаше, да. Жандармерията е много на мода. И затворническият стил в момента може би е страшно актуален и не знам до кога точно ще продължи, но аз съвсем скоро просто така в тъни кавички ще отворя, че ми се наложи да намеря момичета без татуировки, беше много трудно. Защо не ми звънна?
какво не ти харесва? Не ми харесва, че те са като някакви комикси, ходещи по улицата. Те са изцяло изрисувани. Не съм против, защото може би това е някакъв личен избор, който всеки иска да запише нещо върху тялото си, но не осъзнава, че това остава за цял живот. Аз лично нямам татуировки, не съм имал желание да имам по проста причина, че на мен всичко много бързо ми омръзва. За съжаление, татуировките, особено големите и тези на видно място, са пречка за участието в конкурса Мис Свят. Въпреки това, на кастинга се явиха доста изрисувани девойки. Да видим новата модна линия в статусите на нашите кандидатки. Имаш ли татуировка? Да. Може ли да я видим? Опа, е големичко. Доста големичко. Защо правите тези неща, момичета? Защо си я направи? 17 години и имаш татуировка. Да. Защо я направи? Ами, защото исках. Просто... Искаше да покажеш нещо с нея. Да. Виждам, че си написала, че имаш татуировки. Множество на число. Може ли да ни покажеш къде са? Едната е на глезена ми. На левия ми глезен. Тя не се вижда, понеже съм с обувки. Ага, това е чудесно, това е, да, е, да, тази, добре. Другата е на ръката. Вече видяхме, да. Вече е като помаха. Мислиш ли, че ще бъде добре, докато помахваш с короната на главата и да си с татуировка? И си сложила... Големичка. Големичка татуировчица на китката. Колко симпатична, добре. Кажи ме тука за мен. Снимката, която си изпратила, не се вижда, ами да, това там... Бамби на кръка ти, ами аз имам и тук също. Я се обърни хубаво. Дръпни си косата, за да видим тази татуировка. Прекрасна. Да, много ти, да е, много ти е хубава татуировката, ама защо я направи? Бях малка. Малка и глупава, и сега ще си понесеш последствията от това твое действие. Ай, защо си се начертала ти така? Защото исках промяна. Защо? Видяхме интересни татуировки. Наистина, добре, няма обяснение защо. Не беше ли достатъчно ясно обяснен регламента в сайта? Разбира се, че беше обяснен, но все пак някои искаха да се пробват. Нали? Ясно. Ако минат между капките, реално не е чак толкова голям проблем, стига татуировката да е на скрито място и да не е толкова обемна. Това, което видяхме, нямаше никъде скрито. Не е нужно пуми и зърни по тялото. Да, но то се бъде скрито. Наистина, кажете ви какво мислите? Може би, ако е някаква малка татуировка с дискретна, някъде под на врата или пък нещо, под косата, което е красиво, интелигентно и смислено. Окей, но ако се татуираш, например, е такъв дракон или е такова бамби. Да, добре. Къде всъщност е границата между естетиката и може би хич, не знам дали е точно. Ако говорим за естетиката, тя е много личност. Това е наистина нещо лично и хората, които си го правят в даден момент от живота, нали, звезди, холивудски и така нататък. Ето, ти си една българска звезда. Абсолютно. Представител. Наясно статусите. С статусите. Това е окей, нещо лично. Но ако имаш цел да участваш на такива, на такъв конкурс, трябва да се от сега да знаят и малките, да не правят такива грешки. Поне нека изчакат да станат на 25 и зряло да решат дали искат нещо да го носят цял живот, защото той е прав, Бони. Аз не бих носил, не бих се татуирал само преди тази причина, защото тази татуировка няма да е модерна до година. Тези много добър пример даде. Когато ти сложат короната на главата и направиш така, дали ще прочетат тук какво пише, какво послание им отправяш, като махаш. По този какво начин. Не харесахте на Бамбито, не мога да разбера. Беше толкова приятно беше и симпатично. Приятно и красиво направено, но вижте Бамбито. Сега, на тази възраст, на която се стъпи. Ще трябва да ги предвид обема на крака. Ако изрежем Бамбито, можем да нахраним една детска градина, според мен. Мръвката. А това Бамби може би ще порасне за бъдеще, нали? Определено. Зависи как и колко го храним, но това е друга тема. И искам да доча, като отваряме темата за татуировките, значи те трябва да бъдат наясно, че след като го има обяснено подробно, това, че всяка една кандидатка не трябва да има, значи тя е един вид, според мен, и в моите очи това е подигравателна форма на това да не обърнеш внимание точно на това. Какво означава дискретна? Къде точно трябва да е скрита? Никой от нас не се завира в ингвиналните им гънки да види къде са. Нали, тези момичета по един или по друг начин трябва да имат отношение към тези хора, при които отиват. За мен това е неуважение към хората, след като ти не,
ти не си си поставила за цел да бъдеш достатъчно интелигентна и възпитана, за да прочетеш какво се изисква от тебе. Чакай, аз да ти казваш, че си 1,67, защото си пораснала на две кифли от вчера. Ама няма как да се случи. Миналата година, като бяхме на кастинга, имаше такова нещо. Значи идват момичета 1,65 или 1,63 и казват, е как, аз съм 1,70. Те спорят с човека, който ги мери, че не ги е премерил правилно. Да, защото идва от къща, всички казват, не, ти си най-хубавата, ти си най-хубавата и тя си мисля, че е най-хубавата. Самочувствието трябва да има покритие. И подплатен, да. И затова казвам, че обидна форма е това, когато не прочетеш точно какво се изисква от теб, да се явиш с този тип рисунки. Ама Бони, надеждата умира последна. Ма защо и ние трябва да измрем с тези? Понякога изобщо не умира, ако питаш мен. Понякога изобщо не умира, да. Да, той ние трябва да измрем с тях. Ясно е, че така любимото за всички нас Бамби няма как да продължи напред. Бамби няма да продължи. Ето, примерно, ти си точно пример за хубава жена с статуси. Много благодаря за това. Мари, на теб ти отиват. Трябва да покажем обаче на уважаемите зрители. Как вие, уважаемо жури, избрахте момичетата и всъщност кои са избраните? Дойде моментът, който чакаме най-много тази вечер. Да разберем кои са избраните. Сега с помощта на компютър произволно ще избера кои ще са щастливките. Шегувам се, разбира се, конкурсът Мис България не е томбола и няма случайен избор. Хората около мен вече са решили и сега ще видите кои бяха онези девойки, които веднага спечелиха журито.